данни, споразумението, което е включено между български и австрийския год в 2008 година, имам предвид своите носи. Основното, което ме интересува е, може ли да поеме ангажимент българската институция, президентската институция, за ненавлизане на хакерски технологии в съответно в нашата действителност. Въз основа на това, което вие казвате за изтичането на мътната вода, аз имам предвид, например, производството на пластмаси, които се изливат в реките. Ето господин Плевнергиев, като един добър еколог, предполагам, че би могъл да го има предвид. И как ще се впише България в едно по-нататъчно шенгенско пространство със собствения си стандарт на живот и със собствената си технология, и студенти, и работещи, и децата ни, нали, при това, което президентската институция за 5 години успее да направи? Благодаря за този въпрос. Нека да кажа следното. Президентската институция ще се ангажира, ще инициира и ще съдейства за изпълнение на всички стратегически проекти и стратегически цели на нашата държава, на България, които трябва да са устойчиви и за които един мандат, управленски мандат на едно правителство обикновено не е достатъчен. Това е работата на президента. Той да пренася националните приоритети от едно правителство в друго и те да се следват устойчиво и постоянно. Не както до сега. Идва едно правителство, започва с едни приоритети, изтича мандата, 4 години, вярвайте ми, не усетих как минаха 2 години и половина. Много бързо минава, идва следващото правителство, то започва от други приоритети от началото и това е част от нещата, които мен ме дразнят, но по въпросите за екологията ще се ангажира с национални приоритети и тази връзка искам да кажа, за това ми харесва един от вице-президентите на щатите и аз говорих в Подарик радио, Гор, човека беше много ангажиран по екологичните проблеми в своя мандат с екологичните въпроси. Той продължи да работи и след като му изтече вице-президентския мандат и когато вече е в пенсия, този човек продължава да работи по тези въпроси. Да, така че ще се ангажираме с национални приоритети, екологията, няма мнение по въпроса, че трябва да бъде национален приоритет. Кажете, защото чува се. Мога да кажа, че искам на въпроса ми с критика, по-скоро гражданска позиция. Той е свързан с промените в съдебната система. При цялото ми уважение към вас, като висш магистрат, всъщност бидейки на върха на цялата съдебна система, аз съм студент втори курс просто. Но въпросният закон за тъй наречената гражданска конфискация, който вие сте автор, не нарушава ли в своята основа презумпцията за невинност, тъй като той предвижда в основата си конфискация на имущество преди да има влязла в сила присъда съдебна. И свързано с това въпрос, какво е вашето мнение за специализираните съдилища? Въпросът ми абсолютно не е политически, аз съм политичен, просто чисто професионално, тъй като това е най-близкият ми контакт с висш магистрат. Сега не мога да попитам кога. Добре, благодаря. Веднага отговарям на двата въпроса. Всъщност бяха два въпросите, другите ще станат привилегировани, защото ще ви говоря и на двата. Първият въпрос за специализирания съд. Специализирания съд е част от структурите на правораздаването и както знаете, това е винаги политическо решение. Нали? Политиците взимат такова решение, така или иначе има вече специализиран съд по закон, то ще започне работа от нова година. се ли превръща в извънреден, защото той означава, че за едно и също престъпление всъщност ще съдят различни съдилища. Ако това ще се определя от професия или от длъжностна характеристика, означава, че има някакво неравноправие. Не. Извънредният съд, ние знаем какво значи извънреден съд, защото за нещастие в историята сме имали такова нещо. След 9 септември имали сме извънреден съд. Сега направихме един проект, който мина на съгласуване и с Венецианската комисия. И това, което се прие и което вече съществува като валидно право, не дава основание да се мисли, че тази структура има белезите на извънреден съд. Разбира се,
Има конституционно дело, аз уважавам българските институции като юрист. Нека да видим как ще се произнесе и Българския конституционен съд, но мисля, че се постарахме и намерихме добрия баланс, изчистихме проекта от всякакви съмнения, да има възможност един такъв съд да раздава правосъдие извънредно. Има определена тематика, която е приоритетна за нашата държава в тези години, а именно справянето и борбата ни с корупцията и организираната престъпност. Така че имаше резон в мисленето, в идеята и в желанието да създадем една структура, която да изведе пред скоба един от приоритетите, именно организираната престъпност, и да се повери на една специална, на една специализирана структура, които да се занимават само с този тип дела, за да имаме по-качествено правосъдие, защото какво значи специализиран съд? Специализиран съд, като се каже, най-пред трябва да си представите, че това е концентрация на хора, които се занимават продължително време, много задълбочено с една и съща материя. Ще станат най-добрите в разследването на организираната престъпност. Няма нищо страшно това. Стига, разбира се, да не се злоупотребява с закона и да залитнем в едно направление, където просто не е нужно. Организираната престъпност е толкова, колкото е. Нали? Така че концентрация на добри специалисти в една структура нито е страшно, нито е невъзможно. Има специализирани съдилища и другаде по света. Има, разбира се, и специализирани отдели в редовните съдилища, които вършат същата работа. Ние приехме един друг модел. Нека да заработи този модел, да видим за какво става дума. Не е страшно, не е извънредно. Другият ви въпрос, нека да му отговоря на колегата и за гражданската конфискация. Законът за гражданската конфискация няма нищо общо с наказателното правораздаване. Това е друга философия и друг модел за отнемане на имущество, придобито по начин, по който не може да обясниш, който винаги е друго стълкновение с закона. Наказателната конфискация е свързана с презумпцията за невинност, с приключване на наказателно производство и влизане на наказателна присъда в сила. При гражданската конфискация философията е друга. Тук се прави финансов анализ на имотното, имущественото състояние и държавата и проверяваното лице трябва да могат да докажат откъде са придобили имуществото си и то над един определен праг. Въпросът се отнася до съда и българския съд, при това на 3 инстанции, решава дали имането, което Комисията за отнемане на имущество предлага на българския съд, трябва да се отнеме поради невъзможност да бъде доказано, че то е придобито по легален начин, зачитайки закона, или не. Просто няма нищо общо гражданската конфискация с наказателната конфискация. Много добре работи този инструмент, разбира се, не в много държави, преимуществено там, където има сериозни проблеми с корупцията. А корупцията и организираната престъпност са рискове, са вътрешни рискове, свързани с националната сигурност. И ако ние не вземем сериозни мерки, за да можем да се справим с корупцията, такава каквато е, а тя е, смея да кажа, в не ниски нива, и по високите етажи на властта, и не по толкова високите етажи на властта, ние просто ще в един момент може да се застраши националната сигурност. И затова предложихме такова оръжие. Гражданската конфискация като модел и като начин за отнемане на незаконно придобито имущество. Българския парламент този, който ще реши, ще се приеме този закон, какъв вид и така. По този закон работи един много сериозен екип в моето министерство и участваха от всички институции, които са ангажирани с гражданската конфискация, с конфискацията въобще, представители и, разбира се, в много тясно сътрудничество с експерти от Съвета на Европа, хора, които пишат Европейската конвенция за защита правата на човека, които създават практика, които правораздават в Страсбург, в съда. Така че всички истерии и цялата болшевишка пропаганда, която се разбоя покрай същността на този закон, не трябва да ви притеснява. Това е част от мътната вода. Но, все пак, български парламент ще каже, ще има такъв закон или не. Аз съм напълно съгласен с вас, че трябва да има някакъв инструмент, но това е насочено срещу 0,1% хора, които са го придобили незаконно, а същевременно ще бъдат под ударите на този закон всички останали 99,9%. Това е част от пропагандата. Защо бъдат под ударите? Всеки, който е над 150 000, аз ги нямам,
но дай Боже всеки среден българин. А който ги има и не може да ги докаже, какво да го направим? Да представим така, да ги размахва и да строи високи долари? Това е един апартамент в Остая, 75 000 евро. Става въпрос за разлика от 150. За разлика от 150. Значи за имущество, което е над 150, ние им оставяме един праг от 150 000 лева. Нали се сещате, кой нормален български гражданин може да не е в състояние да докаже имущество, което е от 150 000 лева нагоре? Знаете ли в Ирландия на какъв праг отнемат имущество? На 13 000. Ирландия 7 000 паунда. Значи 13 000 евро. На 13 000 евро няма наказателни присъди. Който не може да се докаже имуществото в размер над 13 000 паунда, държавата прибира всичко, отива в един фонд, разпределя се на средни предприятия, нали, за бизнес или на органите, които работят за разкриването на такъв имущество. И така хората решават част от проблемите с корупцията, които морят света. Не България, защото тук корупцията е несравнима с корупцията в останалите държави. Разбира се, навсякъде по света има корупция, но от корупцията, по данни на Световната банка, космически стойности от принадена стойност, от продукт, от добавена стойност, отиват в ръцете на престъпния свят. Въпросът ми е, че има опасност да се злоупотреби с това нещо и да даде някой просто награждава, ще решава, че иска да направи. Ами, винаги има опасност да се злоупотреби с закона. Ами с наказателно-процесуалния кодекс няма ли опасност да се злоупотреби? С всеки закон трябва да има почтени хора, които да го прилагат, които съм абсолютно съгласна с вас. Затова кадровият проблем с съдебната система е много важен, за да не се злоупотребява. И затова има право на защита, гарантирано в много ранен момент от проверките, и затова сме предвидили орган съд, който да каже на кого, какво ще се отнема или няма да се отнема. Това не е административен орган, примерно комисията, която прави финансови анализ, да сме дали възможност тя да ги отнема имуществото, напротив. Съд, както на всяка. Специализиране са тук. Не, това е съвсем редовен граждански съд, няма нищо общо с специализиране. Има ограничение, трябва да се пак, може да се така времето и един човек. Ценя вашите въпроси, но ви моля, дайте възможност и за останалите. Бъдете кратки и казваме, може да изчерпим всички въпроси, по-централни и по-важни. Мисля, че ще говорим.